Добро утро и от мен, Жана. В януарското утро с полярни температури съм ви подготвила гореща тема. Днес ми гостува млада дама, която изживя един от първите си лични успехи за годината. Стана избраницата на Христо Сираков. Предполагам, че повечето от вас са гледали с интерес финала на Милионер търси съпруга. Може би е имало и залагания коя ще е тя. Някои са загубили, други са си казали: аз казах ли ти, че ще е тя? За тези, които пропуснаха обаче, бързам да представя победителката в оспорваната битка за сърцето на Христо Сираков, 20-годишната Елена Рашева или милионерската съпруга, както каза Николай Бареков преди малко. Добре дошла. Добре дошла. Защо си толкова спокойна? Аз предполагах, че няма да спиш цяла вечер предвид всичко, което преживя с нощи. Спокойна съм, не го очаквах. Мислех, че победителката ще бъде Дарина, както доста хора в интерес на истината. Не съм спала много. Защо, бе? Какво правихте с Христо? С Христо няма да издавам. Гледай сега. Всички зрители си казаха: нали? Аз още не мога да осъзная какво стана. Още е прекалено рано, за да говоря за някакви по-сериозни неща. Искаш ли да видим сега всъщност с нощи какво беше изживяването, емоцията от изминалата вечер? Този букет... Името на победителката в нашето шоу. Много трудно ми е да го кажа, обаче Ели, това си ти. Ели, очакваш ли Не. този финал? Още трепера, наистина. Не очаквах. Той аз трепера. Ти трепериш ли, Христо? Аз съм треперил отдавна за нея. Добре, малко като на сватба е тая работа тук. Да. Ами да не ви мъча повече. Да вървите да се опознавате по-добре. Какво ни мъчиш, като ние сме си добре? Сега си продължаваме, нали? Какво си продължавате, бе, Ели? Сега си продължаваме, каза Христо. Да се забавляваме. Ние много се забавляваме с него. И се забавлявахме по време на формата и ще останем малко повече от приятели. И сме. Ти какво разбираш под малко повече от приятели? Ще има ли годежен пръстен, сватба? Поне що се отнася до твоето решение? Въпреки, че той си те е избрал вече. За момента мисля, че няма да има сватба. Не искаш да се ожениш за Христо Сираков? Не, че не искам да се ожена, още не съм готова. А не си готова? Да. А я ми кажи, чувстваш ли се като пепеляшка, която е намерила своя принц? Чувствам се странно. Като пепеляшка, не. А как? Защо странно? Защото хората реагират много остро. Не, че ме притеснява. Аз знаех, че ще има такива отзиви, но още не мога да осъзная това, което се случи. Добре, кое според теб е това, което хората не харесват, за да реагират остро? Разликата във възрастта. Колко години беше тя? Доста. Кажи ми колко. 30. Не е малко. Не е малко. Важното е, виж сега, хората какво казват, те винаги ще говорят нещо. Ти какво мислиш и как го усещаш? Каза, не си готова за булка. Кажи ми, в кой момент от целият този период, в който бяхте с Христо, усетил тези пеперуди в стомаха към него, които са признак на любов и на чувства помежду и въобще усети ли такива? В Италия прекарахме много романтично. Той ме отведе на един залез, който беше страхотно. Много красиво. Тогава се почувствахме по-близки. До момента нямахме толкова близки взаимоотношения, но самото нещо, което той направи, залеза, това, че се опита да изгаси светлината дори на магия. Добре, де. Много мило. Значи, освен теб, в формата имаше дори и накрая още 2 момичета, с които бяхте в Италия. Как пренебрегна онова чувство на ревност, при положение, че освен на теб, той обръща същото внимание на още 2 жени? Чувството за ревност... Не съм. Не съм ревнива. Това ми е много добрите качества. Нали знаеш, че Христо иска жена до себе си, която да се грижи за него, естествено и той да се грижи за жената. По какъв начин ще обгрижваш Христо?
Времето ще го покаже и стига той да ми го позволи да го обгрижвам по този начин, който искам. Как си го представяш този начин? Това те питах. Не знам, ние... Домакиня ли си? Да. Ели? Готвиш ли? Да. Чистия, готвя. Сервираш ли закуска в леглото? Случвало ми се. Обичам го. Обичам на мен да ми я сервират, но би го направила. Добре, искаш ли сега да видим Дарина, която всички си мислиха всъщност, че ще спечели формата, заедно с репортера Ива. Искам навън сега, искам да се свържем с тях, въпреки студеното време, надявам се то да не ни е попречило, за да чуем и нейното мнение все пак. Добре. Защото от другата страна е като че ли малко по-лошата. Ива, здравей! Здравей, Жана! Честита победа и на Ели. При мен е Дарина, както ти каза. За съжаление, Виктория не дойде, не уважи нашата покана. Дали заради твърденията, че се е снимала в порнофилм, или пък просто горчивия вкус на загубата й е дошъл твърде много и не си иска да коментира след това. Както знам, тя беше твърдо убедена, че е спечелила вече сърцето на Христо. Явно обаче това не е точно така. Нека сега обаче да обърнем внимание на човекът, който уважи нашата покана, именно Дарина. Добро утро, наистина ти благодаря, че ни уважи. Как спа тази нощ след загубата на една крачка от победата? Добро утро, и на мен ми е много приятно да гостувам. Ами спах нормално, допусках, че все пак мога да загубя. Останахме само 2 накрая. Мислих, че ще бъдем 3, но в последния момент останахме само 2, така че допусках. Ти беше единствената, която призна в ефир на Христо, че се влюбва в него. Съжаляваш ли за това признание? Не съжалявам за признанието си, защото тогава го почувствах по този начин. Бяхме на романтична разходка и няма за какво да съжалявам. А мислиш ли, че това признание по някакъв начин не изигра положителна роля в твоето участие и той се оплаши и стресна, или пък му дойде в повече толкова бързо да чуе такова нещо? Не мисля, че му е повлияло лошо и няма за какво според мен да съжалявам. С Ели бяхте така сравнително близки като за конкурентки в шоуто. Вашите персонажи бяха доста близки, за разлика от този на Виктория, доста по-настъпателна. В тази връзка ти познаваш Ели. Кое е това качество, което грабна Христо според тебе? Ами с Ели сме по-близки наистина, като характери много се разбираме. По-земни сме, по-истински като хора. Не сме като Виктория. Успях да я опозная до голяма степен в предаването и мисля, че тя го е спечелила с това, че не допуска толкова хората около себе си и може би е привлякла интереса на Христо. Да пожелаеш нещо на Ели във връзка с победата й? Ами пожелавам ми да бъдат много щастливи заедно, да се опознават повече и всичко най-хубаво. Ива, само един въпрос имам аз. Искам да питаш, Дарина сега ще събере ли сили да се бори за сърцето на, може би, един милиардер, след като с милионера не се получи? Ще се бориш ли? Цел ли ти е това в живота, да бъдеш съпруга на богат човек, или? Не ми е цел да бъда съпруга на богат човек. Просто за мен беше предизвикателство, исках да опозная Христо. Означава ли това, че си имала интерес към Христо изобщо преди да знаеш, че ще има милионер търси съпруга и че той ще бъде милионерът? Не, преди това въобще не го познавах и не съм имала интерес към него, когато го видях тогава. Много благодаря. Мисля, че това е един много добър финал. На мен ми е много любопитно да чуя най-яркия спомен на Ели от преживяването. Сега ще я попитам, разбира се, Ели, кажи ми сега. От целият този период, в който прекарахте, виждам, че в Италия ти е харесало, но все пак ми кажи кой беше най-яркият момент, който ще помниш за цял живот от това реалити. Победата. Победата, нали? Разбира се, че победата. Това беше момента, който не го очаквах и не мога да го опиша. Кажи ми, къде искаш да те отведе сега Христо? На някое също толкова романтично място в Италия или пък на някоя задънтена хижа навън е страхотен студ и сняг пред някоя камина или в мола? Със сигурност не е в мола. Ще го решим двамата. Заедно ли ще живеете?
Предполагам, че не. Не. Добре, сега ми кажи, какво казаха твоите родители предвид това, което ти се случи? Познават ли те Христо? Имаха ли възможност да се срещнат с него по време на реалитито? Не, моите родители не познават Христо. Зарадваха се, звъннаха ми двамата. Бяха щастливи, казаха ми, че стои много добре на камера, че се гордея, че съм го спечелила, независимо, че хората... Остави ги хората. Да, ти няма много значение. се впечатляваш. Не, аз не се впечатлявам. Да ти е добре. Искам да кажа едно на хората, че аз не съм търсила парите в Христо. Исках просто да видя как живее един милионер, какъв е начинът му на живот, какви са приятелите му. И какъв е? Да, и какъв е той. А какъв е начинът на живот на един милионер? Нормален, като на всички други хора. Той има приятели, има си своята среда, има си своите проблеми. Общителен човек е, много широко скроен. Знам, естествено, че така Христо е един изключителен работохолик, освен Много всичко е. останало. Как ще понесеш мисълта, че би могъл да те пренебрегне за сметка на работата? Като всяка жена няма да ми хареса. Но това е неговия живот. Съгласна си? Ако Съгласна съм, останете да. заедно и за в бъдеще, може би един годежен пръстен да получи след време. Надявам се. А нали знаеш колко е важна майката за един мъж? Тя е първата жена в живота му и след това всички останали. Мама Здравка. Тя публично изказа своето неодобрение за всяка една кандидатка. Срещнахте ли се вие с мама Здравка? Не сме още. Предстои. Предстои. А как ще спечелиш свекървата? Гледала ли си филма Свекървище? Гледала съм. Внимавай много как ще се отнесеш към мама Здравка. Мене повечето майки ми харесват, надявам се, на този път. Колко връзки си имала до сега, сериозно? Две сериозни. Колко години имаш ти предвид под сериозна връзка? Повече от 2 години. Повече от 2 години. Сериозен човек си. Искам за финал на нашия разговор да ми кажеш къде ще заведеш Христо за Свети Валентин? Не съм решила още. Има време до Свети Валентин. Ние обмисляхме нещо малко по-пишно, но ще бъдем сигурно само двамата някъде. То по-хубаво от това Да, няма. Романтичното. само И понеже знам, че искаш да станеш топ ченге. Това е твоята мечта, учиш криминалистика. Може би и това по някакъв начин е впечатлило Христо, защото не всяка жена проявява интерес именно към тази професия. Ще продължиш ли в този дух или ще си останеш съпругата на Христо в бъдеще? Не, продължавам, не се предавам. Дори университета вече малко го сложих на заден план, почнах лекции. Отивам с пълна скорост към Варна тези дни. За да продължиш с образованието. Ели, на мен какво ми остава? Да ти пожелая един прекрасен Свети Валентин в компанията само на Христо. Помисли си добре, това ли е мъжът, за който искаш да се омъжиш? Не е ли? Заедно ли ще прекарате следващите години от живота ти? И вземи правилното решение. Надявам се. Мерси много. Мерси, че ме покани. Аз искам да ти кажа, че ще те чакам заедно с Христо много скоро тук на това диванче, за да ми разкажеш какво се случва от вашия съвместен живот. Благодаря ти много, че ми беше на гости. И аз ти благодаря.